Да, няма ги дава сама на Веско. Да, му ги, той даже не ги беше отворил, той Веско вчера ходи в тях. Те на мен даха малко. Той точно. И цялко чикай ти, 100 лева. А ти ме много не познати. За първи път го виждам. Денил, нали? Да. Много готно обслужване. Влизаш 5 минути само прави... Не, тази се реза, стоиш, виж, не можеш, стоиш. Това така съм с това... Да, 5 минути. Ето, да сниме това. Мисля, че вече е готово. И минаваме. Да, определено. Жегичка, нали? Оттатък има храна, има алкохол и безалкохолни. Това е... Стаята хубава наистина. Да ти дам за качал? Я ви дам за качал. Ги водеш? И как ми се маха? Да, аз само питам. За късмет. Получавам съобщение, тип СМС. Добре вече. Джо, малко пари да тръгваш. Не ми да. Не ми да. Бъжа да гледай сега. Тълпата как се потъдвържи на балона. Ако продължават, така може и да закъсне. Тук даде ги бъжа. Или тук отправи. Братчет, обърни се. Братчет. Да снял в гръбете пък. Виж да снял. Завърти се малко. Ама той след не снима. Снимка прави, виж какво аз ами аз се откъде съм успея и не може да мисля, че се... Опа! Това твоите не е ли това? Смяхта финансират наемането на работа. Аз да снимам, че? Снима ли я на как да? Аз ще дам нещо. Ще гледам
Аз ще му звънна бе там. Виж, Ели, виж. Ето е, мама. Ето е. Виж, Леле. Ели, ела прекъсна. Айде в училище. В училището ще е. Здравейте, приятели! Добър вечер, скъпи гости или родители! Уважаеми дами и господа! Всички можаха да намерят това училище. Айде специалистът на класа! Ирина! Красива млада дама, лъчезарна, усмихната, емоционална. Скъпи абитуриенти, човешко щастие. Бъдете успешни, бъдете здрави, бъдете смели, бъдете дразновени. На добър път, ето това последното клише не можах да се осмисля. Что сказать, даже не знаю. Я очень рад, что вы закончили 12 класс, и у вас будет долгий путь впереди. Желаю вам на этом пути, чтобы у вас не получалось таких плохих ситуаций, чтобы у вас постоянно была удача и собственно, презентация, которую мы подготовили. Где ставят? Да. На разположение.